Пловдив има остра нужда от още терени за нови паркове. Едно от решенията за това са държавните имоти с отпаднала необходимост. За придобиването им настоявам от няколко години. Ако бъда вашия общински съветник, ще продължа тази своя политика и в следващия мандат. Намирам се в район Източен, в квартал Гладно поле. Тук има два огромни имота, които могат да бъдат превърнати в парк. Голям парк в район Източен няма. За съжаление, най-голямата зелена площ в района, това са гробищата. Там децата ни не могат да играят. Ето защо подкрепете листата на КОТ с номер 22 и лично мен с преференция 102 за активна работа за придобиване на имоти с отпаднала необходимост в полза на пловдивчани.